Пусть хора, сам преди да започнем клипа, искам да ви кажа, абонирайте за Бактрика, защото трябва да гоним доста събой, защото ми изтриха каналите няколко пъти. Сега към честа за видеото, нали? Защо не качвам клипа? Последният ми клип е било на 19.04, сега сме 25.06. Някакво преди 2 месеца, 3. Не съм качвал нищо, защо така? Не, даже до 24.04, да. Точно преди 2 месеца не съм качвал нищо. Защо не съм качвал нищо? Ца, слушайте ли ме. Нямах мишка, с която и тоже играм Майнкрафт. Можеш се ме да обработвам, имам клипа тук на компа. Това видео няма да обработвам, защото просто... Просто не ми се занимава. Нямах мишка, с която да играм Майнкрафт. Почва да излизам навънка и сигурно няма повече да снимам клипа, не знам. Косал на мен на къс, за хъс, а мама ти да е бат, е за това искам да едитвам, а сега не мога. Ако ме на хъсте, мога пак да снимам клипа. Даже с GoPro-то, което скоро ще купам, може снимам клипа. Как карам из Южния парк и така. Peace out.